Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Радостин Георгиев повдига темата за евентуалните размествания във Формула 1 след подписването или не подписването на новия договор Конкорд. Около този договор в момента наистина върви изключително активна дискусия. Повечето отбори подписват споразумението, което урежда търговските права от една страна, начина по който се формират спортните правила от друга страна и страни в договора Конкорд са участниците, екипите, Liberty като носители на търговските права и организатори на целия бизнес и FIA като организатор на спорт. Интересното е това наистина, че Мерцедес е единствения така голям участник във Формула 1, който изрази доста резерви при евентуалните преговори за подписване на нов Конкорд, докато Ферари, Уилямс, Макларан общо взето бяха склонни да подпишат споразумението доста преди да започне целият процес. Интересното е това, че естествено въпросът на Радостин е свързан с това дали евентуално това не означава едно напускане на Мерцедес, тъй като и клаузите за възможности за прекъсване на договора във всяка една година, година за година, дават подобни възможности. Дали това ще се случи, дали Формула 1 ще се върне към романтиката с големите битки между трите най-големи отбора в историята, Ферари, Макларан и Уилямс. Трудно е да се прогнозира със сигурност, че Мерцедес ще си тръгне от спорта. Според мен при всички случаи наистина те ще останат с задвижващи системи още дълго. А що се отнася до това дали било с Конкорд, дали било без това споразумение, формулата скоро ще се върне към някакъв формат с по-изравнени сили и борба между прочутите отбори в миналото, си мисля, че трябва отново да мине доста време. Защото ситуацията в момента е такава, че разликите, които има между водещите отбори, са доста големи, за да бъдат преодолени много бързо. В далечен план обаче, наистина, с въвеждането на бюджетните ограничения, с различните възможности, които ще получат отборите за изследвания на своите автомобили, на своите проекти, в аеродинамичните тунели, на компютърните станции и така нататък, всички тези неща би трябвало да започнат да изравняват силите в спорта. Сега Мерцедес естествено е, че ще опитва в максимална степен за да задържи доминиращата позиция, която има в момента. Затова бяха и против обърнатите стартови решетки и така нататък. Това е съвсем естествено. Всеки, който е свършил толкова много работа, чийто отбор работи по този начин, по който работи Мерцедес в момента, не би искал всичко това да се наруши и доброволно едва ли не да предаде лидерската позиция. Дали по какъв начин ще се трансформира в бъдеще тази доминация, предстои да видим. Аз със сигурност не смятам, че ще има някакви, кой знае колко резки промени и че евентуално през 2022-2023 година формулата ще започне да придобива вече един доста по-различен формат. Дали Мерцедес ще бъдат част от всичко това, според мен е много трудно да се каже, защото говорили сме неведнъж в самия борд на директорите, има много различни позиции, много различни гледни точки към това дали участието в Формула 1 трябва да продължава, дали трябва да продължава в този обем, който е в момента, дали то носи достатъчно добри резултати и като световна популярност и ще продължава да носи, защото окей, те стигнаха действително едни невероятни нива на популярност, на продажби, на каквото и да е. Просто Мерцедес се върнаха на върха изключително сериозно през последните няколко години. И дали това ще бъде част от политиката на Мерцедес, трудно да се каже. Мисля си, че самия факт, че Тото Волф продължава да изказва някои колебания относно собственото си оставане в Мерцедес, Хамилтън, независимо от факта, че твърди, че неговото място в отбора не зависи от това дали Тото Волф ще остане или не, също е пряко свързан с цялата структура, която има в момента. Но при всички случаи си мисля, че поне 21-ва година с запазването на автомобилите от тази година нещата няма да се променят кой знае колко много и евентуално след 22-ра вече можем да почнем
да станем свидетели с влизането на новите правила на някакви размествания. Сега дали отново Ферари с Макларан, Уилямс ще се върнат в челото. Според мен е доста, доста трудно да се каже какво ще се случи с Астон Мартин, защото окей, Макларан ще бъдат клиентски отбор на Мерцедес, както беше в миналото, но и Астон Мартин ще бъде клиентски отбор на Мерцедес като задвижваща система. Ако по една или по друга линия Тото Волф поеме Астон Мартин с начина, по който той виждаме, че постига успех след успех, дали пък там няма да е изграден един доста по-силен отбор. Един отбор строи нова аеродинамична тръба, други отбор строи нов завод. Така че трудно е да се каже, че със сигурност точно, примерно Уилямс, които тъй или иначе изпитват и продължават да имат много сериозни финансови трудности, ще могат да влезат в тази битка. За Ферари, какво да кажем? Там естествено виждаме ситуацията в момента от гледна точка на управлението на отбора и по какъв начин те бързо ще излезнат от кризата, в която се намират в момента, също не е съвсем ясно. Тъй, че то не е само участието или не участието на Мерцедес в Формула 1, за да се върнем към битките Макларан, Ферари или Ферари Уилямс. Просто много фактори трябва да бъдат така подредени, че да видим отново тази картина във Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.